да дойде Борисов и да каже, защо Борисов? Спиш ли спокойно, когато в София се изтребват едни срещу други граждани? И твоите подопечни от некоалицията и от сглобката всяват омраза на финала на поредния провален мандат на ГЕРБ в столицата. Борисов да дойде тук и да отговори 18 години, защо паметник е в такова състояние, защо накрая на техните мандати реши да бутне паметника и чрез него да демонтира българската история и българската памет. Не, оставете палатките, не! Не, не палатките, спрете! Спрете! Момчета, аре бе, сериозно ли? Снимай ги! Защо го правите, ей? Ние сме тук 10-ти ден и ще стоим още 110 дена, 210 дена, колкото е необходимо, за да опасността от подобни вандали и фашизоидни елементи да отпадне. И ако те не се откажат от това престъпно намерение да рушат паметника, историята, палатковия лагер, се надяваме, че те няма да демонтират паметника, но гражданите ще демонтират сглобката. И това е предстоящо. Спрете, хора! Ей, 28 милиона жертви и в тази жертви са участвали българи, англичани, французи, американци и даже и германци. Защото те са били силите на злото. За това, че ние искаме този паметник да се запази и да, ако искат да построят друг паметник, да заповядат, има достатъчно място. Кога да се представите? Никола Вапцаров съм аз.